Днес съм с една от прекрасните ни участнички от миналогодишното издание на Art Lash Bro Конгрес, Габриела Танева, и с нея малко ще си поговорим за преживяването и миналата година. Габче, разкажи ни малко повече как реши да се запишеш първо на събитието. Така, здравей, Ани, Здрасти. да кажа. Аз така доста дълго време се чудих. Излезна ми всъщност видео в TikTok, много неочаквано. Нали, аз оттам всъщност разбрах за събитието. И така, първоначално тръгнах с доста желание. После се разколебах и след така, може би септември месец се записах за събитието. Да, по-към края. Като така нямах очаквания, честно да ти кажа. Ами ние не се познавахме тогава. Да, не сме се познавали. Аз и като цяло не се познавах с много хора в индустрията. И си бях свободен електрон и така, наистина без никакви очаквания. Просто така се впуснах и това вече станаха нещата. Добре, аз имам спомен сега, като спомена това, че не се познаваше с никой в индустрията, че ми беше споменала, че се записваш на събитието точно заради това да добиеш повече контакти, да се запознаеш с колеги. Ами да, това ми беше най-големия плюс. По принцип, колкото и купи, колкото и призове, нали, да спечелиш, няма нищо по-важно и по-ценно от запознанствата на събитието. Наистина, след запознанствата ми на състезанието на Ани, ми се отвориха други възможности за други събития от друг сорт, които също ми бяха доста в голям плюс. Като например? Имах възможност да участвам в Арена на красотата, което си е доста така голямо събитие, особено в индустрията. Като демонстратор, мисля, да, че като беше. демонстратор. Да. Което, нали, сега аз имам опит от 2 години и малко, което такива постижения не много хора могат да... Така да кажем само, че Габи към момента на състезанието беше категория джуниор под година и половина и си спечели първо място всъщност на най-сложната категория мега обем. Сложно е сега, сложно е за хората, които не го практикуват. Аз до този момент, всъщност до състезанието, практикувах само това и мога да кажа, че даже на състезанието, като отидох, и всъщност на второ се записах, защото след състезанието на Ани бях толкова инспирирана, толкова впечатлена, исках просто и там да отида. Нали, записах се на второ състезание, в което всъщност участвах в 3D по-лек обем. Да, по-лек обем, който до сега не бях правила. И ми беше много ново, но сега така лека по лека почвам да се влюбвам в по-леките обеми и почвам по-често да ги практикувам. Но да, до момента на твоето състезание беше мега обема. Да, мега обем и мога да кажа, че тя впечатли всички съдии, като дори 2 от тях и подариха специални награди. Едната беше Барбара Рес от Италия, която се впечатли много от работата й. И също така от Кристина Славова, специален плакет награда, която много хареса нейната работа и може да споделим с всички, че голяма част от съдиите споделиха, че това беше най-хубавата работа на цялото състезание. Тоест, тя ще да победи дори и категориите шампион, които вече са печелили, както и преподавателската ни категория тогава. Така че, браво, Габче, всички бяха много впечатлени, наистина много изчистена работа. В момента, в който казах, че това е джуниор работа, те просто бяха: какво? Наистина ли? Да. Може би, честно ти кажа, така, може би, защото аз нямах никакви очаквания, нямах грешка, може би, ти като човек с опит ще кажеш, но не съм се записвала на никакви предварителни обучения, за това да те научат какво е, нали, работа на шампионат. Просто отидох и работих както си работя по принцип. Значи си работиш правилно. Да. Сега забелязвам, че малко се блъска се перфектното с времето. Сега наистина е трудно да задоволиш твоите нужди като професионалист и твоите виждания и нуждите на клиента, той просто да легне, да лежи, нали, възможно най-кратко време и да стане салонната работа. Общо взето като обобщение, нали, на това нещо е, че тези събития ти отварят врати в професионален аспект, те канят да демонстрираш процедурите, които си добра, всъщност са те забелязали си след това работата ти, защото те последвали най-малкото, примерно да кажем, от тези събития. И всъщност по този начин също се позиционираш много добре пред своите клиенти. Те как възприеха, нали, наградите? Какво се случи след събитието? Да, много от тях ме подкрепяха доста. Интересуваха се, нали, първото нещо, като влезнат във вратата, нали, как беше, нали, как си прекара, какво взе, нали, това новите купили са. Питаха ме, нали, за преживяването, за което много се радвам, защото, нали, виждам, че в очите им наистина се позиционирам като професионалист, което за мен е изключително важно. Винаги нали, за мен е важно да си имаш отношение клиент-професионалист с всички клиенти, нали.
Дори да са ми много мои близки приятелки, аз винаги си държа да съм така. Отношение клиент-професионалист на работното място. Подхождаш професионално и към своите лични Да, приятели. и се радвам, че нали, по този начин ме гледат. Да. Защото... това е изцяло на база твоя опит и това, което избираш да преживяваш и да се предизвикваш, защото в крайна сметка ти не познаваш никой от индустрията, нито познаваш, нали, мен като лице, нито знаеш събитието дали е окей, но в крайна сметка си решила, нали, да се впуснеш и всъщност от него ти води само дивиденти. Да. Тоест, дали е било късмет или съдба, да се срещнем, може ли? Ами съдба по-скоро. Аз, между другото, бях изключително притеснена не за работата ми. Нали, в момента нали, всеки казва 15 минути ще трепериш преди това, нали, след като си заведеш модела, нали, няма да се успокоиш, докато не дойде. В смисъл, аз не се притеснявах толкова за работата ми и за работния процес, притеснявах се по-скоро аз да отида там, в голямата зала, с толкова непознати, нали, професионалисти. И най-малкото, може би, защото аз винаги съм си слагала някаква стена заради, нали, годините ми. И това, че, нали, не всеки човек ще те приема на сериозно, само заради, нали, така разликата във възрастта. Нека кажем за зрителите на колко години беше към състезанието. На състезанието бях на 16 години. И получи разрешение от родителите си, подкрепата. То най-важното нещо общо взето. Ако нямах подкрепа от близките ми хора, нямаше да... То даже не за състезанието ми, може би нямаше въобще да фигурирам в индустрията в момента. Така че това е много важно. Да изкажем благодарности на нашите роднини и семейство. Притеснението беше много голямо за запознанството, защото в един момент аз бях в една, представете си, стаичка, просто аз не познавах, не съм чувала, нали, знам само за онлайн магазините, не знам кой седи за тях, нали, знам за Enigma, но не знам коя ни го си иска. Аз познавам много мои клиенти, които всъщност са чували за теб като клиент, не като работещ. Съм се така шокирала, като се сетя, че всъщност, нали, не съм познала толкова, нали, отличителни имена в индустрията. И всъщност момента, в който, нали, аз трябваше да се запознавам, да вода, нали, дискусии на живо, очи в очи, ми беше така доста шоково, просто защото аз винаги съм се смятала за доста срамежлив човек, колкото и да не го показвам. Гледам, нали, да го прикривам по-скоро. Но вътрешно, нали, си го има това притеснение, да слезнеш, да слизаш по стълбите сам, примерно. Аз не обичам да правя неща сама, по принцип. Да, сега гледам, нали, малко да се освобождавам. То даже си мислих, бях в такова положение, мислих си да питам дали мога аз да доведа някаква приятелка. Модел ми, който всъщност беше тогава за състезанието. Много се надявах да може и да ми бъде така партньор и в цялото преживяване, просто да седи до мене. Но осъзнах колко всъщност глупаво е това и как просто хората трябва да сме по-смели, по-свободни. Защото аз щях да викна като мой партньор да кажем, Ани ще се съгласи да кажем. И ще бъде до мене, но аз няма, понеже си знам, че имам дружката, няма да си говоря с никой друг, нали, няма да се разгърна. Няма да успееш да преживееш цялото, т.е. да се запознаеш с колега, да обсъдите, примерно да кажем, критериите, нали, да се успокоите малко или да обсъждате по време на конференцията въпроси, нали, да сте по-смели, да се подтиквате, да задавате тези въпроси на конференцията. Разбирам напълно какво имаш предвид. Когато отидеш с някой наистина като дружка, просто седите двете с нея и с нея обсъждате, но вие вече се познавате, а всъщност истинските контакти, запознанства и възможности стават, когато се запознаем с нови хора. Да, абсолютно да. И сега имаш много познати контакти, много колеги, общуваме си, излизаме. Да, излизаме. Аз много се радвам, така като излезнем. Просто ми е... Мисля, и това си е за мен някакво постижение. В по-емоционален и по-така интимен аспект, нали, да го кажем. Да се припозная, нали, да може да си споделяме и да си говорим не само за работа, но и за нещата от живота, така да го кажем. Да, т.е. изграждаме като миглено общество. Да. И е приятно, нали, да бъдем в него. Наистина, защото ние на първо място сме хора, след това сме специалисти и е важно да споделяме заедно нашите емоции, преживявания и в професионален и личен план. Да, това е най-ценното и всъщност е една от целите и мисиите на събитието. И на тебе като цяло. И на мен като цяло, нали, да проповядвам това нещо като начин на общуване. Чудесно. Габче, кажи сега, ще участваш ли тази година на нашите събития? Разбира се. Мисля, че може би така като първия ми опит, нали, с твоето събитие, може би ще ми остане и най-така запомнящото се. И всяка година, нали, дори да се записвам на много други, да кажем, просто няма да е, може би, същото. Като на твоето аз бях много впечатлена. Не очаквах. Нали, аз нямах очаквания, но въпреки... не знаеш какво ще преживееш. Да, не знаех какво ще преживея точно, защото никога не съм, не съм била запозната, не съм до един момент даже, аз не знаех, че съществуват шампионати. И всичко ми дойде доста така, просто вау, и вече се запознах с общо взето почти всичко. Добре, в
коя номинация ще участваш или една ли е повече? Ами, чуда се. Чудиш Чуда се, добре. защото... Ще ти помогнем с чуденето. Да, ще ми помогнеш, да, защото... Ама после тайно, за да не ги изплашиме сега. Да, добре. Да, тази година ще бъдеш на 17. Отново има позволението на своите родители и ще бъдеш категория чемпион. Да, чемпион, зависи в коя... В мега обем. Да. Ако нали, тя реши да запише в номинация мега обем, ще бъде в чемпион номинация и ще се състезава с всички останали, които са печелили до този момент и от миналогодишното издание в тази категория. Но ако реши примерно да запише в класика или 2-3D, вече ще си бъдеш в мастер категория. Не съм сигурна. Не съм го измислила, да. Въпросът ми е, може би, понеже аз на класиката имам някаква награда. Значи но не от твое състезание. Да, това ще да питам. Не, значи и във всички събития, не само в това. Да. Добре. Значи не съм го измислила не толкова, защото се притеснявам от това да бъда, нали, в чемпион категорията, защото по принцип дори е по-мотивиращо. Да, по-мотивиращо е наистина конкуренцията, която имаш и всъщност удовлетворението, което получаваш, ако, нали, получиш призово място в такава ситуация, е много по-голямо, отколкото, нали, с малка конкуренция, така да го кажем. И затова, нали, аз не се чудя толкова дали защото, нали, вече имам места и ще съм в чемпион, чудя се по-скоро от гледна точка на това да пробвам нещо ново, да разчупя малко така обикновената ми работа и в това, което съм сигурна, защото на твоето първо състезание, нали, действах с това, в което съм сигурна. Не съм се замисляла за втора номинация, не съм мислила абсолютно нищо такова. На третото просто вау, исках от всичко и сега мисля малко да си го мисля. Да е балансирано. И все пак да е така различно, ще видим. Нали, има време малко. Да, ти можеш да помислиш и за другите номинации, които са ламиниране, на мигли, навежди. Мисля, че практикуваш в това нещо. Да, практикувам. Да. Доста ми е така. Да, също може там да помислиш, защото са по-леки номинациите и не са толкова натоварващи като времетраене и като изпълнение. Да, стреса си остава, нали, от към емоционалност и адреналин. Но също така може да помислиш и в изпълнението, примерно да кажем, на обект. Арт върху обект. Да. Също може да помислиш там, това нещо го изпълняваш предварително в удобството на твоя салон и след това го носиш за оценяване. Самата тема е традиции и обичаи, т.е. ще заложим пак на българщината, да пресъздадем емоцията. Да, това също беше много така силна вечер. Да. Нашата арт вечер. Да, представянето беше много така, впечатляващо беше наистина. Като въобще не съм очаквала такова преживяване, нали. Водеше се коктейл, и с наистина направо настръхвам от сега, като се сета предишното. Иначе, да, също така и другата номинация, тя е арт удължаване върху модел. Предполагам, не си правила някакви експерименти цветно върху клиенти? Правила съм, но те са доста така елементарни. Смятам, че всеки ги прави. Удължаването в крайчето, примерно лъчи цветни. Правила съм, но не съм така арт, нали, визия и всичко общо, както трябва да бъде впечатляващо, не съм правила. Много ми е интересно, но не знам дали имам така силите и възможността, понеже изисква доста. Да, изисква доста, като цяло и си инвестиция, защото на твоето събитие миналата година, доколкото, нали, си говорих с участничките, те са наемали рокли, нали, да кажем бални, купували са чисто нови рокли, което, нали, за една хубава впечатляваща рокля са си, да кажем, 5-600 лева минимум. Да, и освен наемането на рокли, нали, това е инвестиция във времето и бяха наели ансамбли, имахме от Перник кукери, така че инвестиране и в представянето. Да, абсолютно инвестиция навсякъде има, но най-важното е за мен, пак аз лично, представянето колкото и да е добро, също е важно, нали, как се изпълнението на задачата, така да го кажем. Да, тази година оценяването ще бъде на място. Съдиите ще оценяват техническото изпълнение на миглите на място, няма да има онлайн част и също така в оценяването ще се включат и гостите на гала вечерята, защото представените ще бъдат на гала вечерята, така че ще могат да гласуват и те. Тоест, нашите придружители и колеги могат да ни подкрепят. Така че ще бъде компонентно, няма да е само, нали, от професионална гледна точка, а наистина от колко, нали, си се постарал и за самото представяне. Да, важно. Много. Добре, Габче, важно ли е, смисъл такъв, понеже за участие в такова събитие наистина трябва да се вложат средства, чисто финансово не е, нали, много бюджетно, от гледна точка, че инвестираш във времето. От тази инвестиция, която направи миналата година за участието си, нали, в шампионата, в конференцията, нали, съответно гала вечерята, нали, като цялостно преживяване ти си закупи билет, нали, за който да участваш. Да. Смяташ ли, че ти се е възвърнала многократно тази инвестиция във времето, нали, до към днешния момент, примерно? От към реклама, нали, към
клиенти, нали? Може би аз не съм боравила добре с така престижа и всъщност успеха от състезанието. Не си се позиционирала Да, толкова може би не детайлно. съм се позиционирала детайлно, не съм го използвала толкова като реклама. Бях много доволна, качвала съм постове, но наистина може по много по-различен начин да представям и себе си като, нали, професионалист след това, което ще ми доведе много повече дивиденти, но не съм, може би аз не съм боравила просто добре с самото ауткъма на събитието. Мисля, че емоционално и така житейски съм си възвърнала много, да, но това са доста, нали, това си за мен лично е доста така голяма инвестиция, която най-важно е емоционално и житейски, нали, да си възвърнеш всичко от нея, защото парите, да, не са малко, но са просто пари. В крайна сметка, аз от твоето събитие открих много приятели и много подкрепа, нали, от други професионалисти, което за мен е по-важно. Защото, нали, сега, ако имам някакъв проблем, съм сигурна, че имам, нали, към кой да се обърна. Да, добре. Тоест, за теб е важно инвестирането в емоцията и самото преживяване на цялото събитие, на това какво ще остане като следа в теб, нали, да бъде, нали, да, адреналин, но и удовлетворяващо това, което си направила като резултат от обратната връзка на съдиите, а пък на чисто финансово е важно, нали, как се позиционираме и после. Да, много важно, за това е хубаво, нали, освен да търсиме курсове как да направим перфектно снопче, примерно как да модерираме хубаво и, нали, да знаем как всъщност да боравяме с социалните мрежи, как да се представим, как да изградим нашия, нали, идеален клиент, който ти, да, нали, имахме доста дълъг така серия от вебинари, да, които обсъдихме, нали, много от тези неща. Те бяха след събитието, може би ако бяха преди него, щях да знам някои работи, щях да се представя по-добре. Сега вече знаеш. Да, вече знам. Но да, много е важно, просто колкото и да сме умели, колкото и да сме пипкави, нали, и да сме перфектни, да кажем, в нашата работа, просто ако не знаем как да се представим и как да се разгърнем и да докоснем клиента, просто няма как да, нали, да се случат оттам нататък нещата. Супер, чудесно. Добре, значи тази година те очакваме на Art Lash & Bro конгрес. Да, ще се видим. Ще разберем скоро с какви номинации. Тоест от сега ти можеш да започнеш да се позиционираш с това, че отново ще участваш. Може да разказваш в социалните мрежи, примерно, че как си преживял миналата година, да споделяш с твоите клиенти, за да могат и те да го преживяват, защото в крайна сметка клиентите, които идват при нас, те всъщност споделят нас. И те също се вълнуват от това ние какво, нали, какво ни се случва в живота и професионално, нали, много често се радват за нас, да, и се гордеят, че идват точно при нас. Да, точно това е, нали, важната тънканата там. Всъщност клиента наистина да те гледа като професионалист и да се радва за всеки твой успех и да се интересува. За мен това е много важно, защото това, което правиме ние като професионалисти, не го правиме за себе си, правиме го за индустрията, за клиентите и на последно място, нали, за емоцията, която изпитваме и за преживяванията. Така че да, много е важно всъщност клиентите да се интересуват и да са запознати всъщност ние какво вършим, така, нали, не отиваме просто в салона да боцнем едни мигли. Всъщност има много други неща. Това си е, аз лично смятам, че е много тежко и трудно да работиш по принцип с клиенти и с хора. Да, просто защото всяка професия, просто защото тук имаш една отговорност и едно очакване от себе си. Нали, гледам от моя гледна точка, предполагам, че повечето, нали, професионалисти са така. Имаш едно очакване и нещо, което искаш да изпълниш и да се случи, и една гледна точка, която малко да се, нали, мръдне, така да се отклони, някакъв проблем примерно да стане и вече излизаш. Аз излизам във всякакви състояния, общо взето. Нали, поправям го сега това. Освен, че е важно за мен клиента, като отвори очите си, да е доволен от резултата, по-важно е аз да съм доволна от на финалната така гледка, цялата визия. Габче, кажи ми с една дума, какво е за теб Art Lash & Bro конгрес? За мен е, може би, моето бънджи, така да кажа. Бънджи? Да. Тази дума ми харесва. Наистина, така, моето развитие, старта на развитието ми беше от твоето събитие. Нали, затова казвам, че ще имам цял живот някаква сантиментална, нали, гледна точка към организатора, към събитието и така нататък. Да, като цялото преживяване, надявам се и тази година да е също толкова вълнуващо. Да. Но да, с една дума, ако трябва да го опиша, просто едно бънджи, един скок, Не мога да го опиша, просто това наистина няма достатъчно думи. Наистина. Много хубава дума.
Асоциацията е, нали, скачаш в непознатото, в дълбокото. Абсолютно, да. То те е изстрелва после нагоре, така че... Пък после е балон. Първо скачаш с бънджи, после се издигаш с балон, така ще го... Значи на второто събитие трябва да си с балона, по-така бавно, хармонично издигане нагоре. Да. Добре, чудесно. Много ти благодаря за днешната среща и това, което сподели. Вярвам, че ще бъде много полезно за нашата аудитория и за твоите клиенти, които ще чуят, нали, всъщност от първа ръка преживяването ти. Вярвам, че още пазиш емоциите и като се сещаш ти емоционално. Отвътре просто. Но да, много е важно да кажем, че ако търсиме развитие, наистина шампионатите и събитията, които се организират, няма друг вариант. Те са мястото. Нали? Те са основното, което ще ви издигне като професионалисти и ще ви помогне в сферата. Така че наистина надявам се повече хора, нали, тази година да видя на събитието и всяка година, нали, да са още повече и повече, защото виждам, че в България сме малко по-така свитички. Първо смятаме, че инвестицията за подобно нещо не е смислена, но не е така. Наистина много е важно за напред. Отваря нови възможности. Абсолютно, да. Ти си се включила в други проекти, емоционално, нали, си преживява цялото. Имаш купи награди, които да говорят вместо теб на клиентите. Клиентите са споделили твоите емоции и ти се доверяват повече като специалист. Мотивирана си да изкарваш повече обучение, да ставаш по-добра, да инвестираш в себе си и да ходиш и на други такива събития, за да можеш да се предизвикваш и виждаш, че когато излезеш извън зоната си на комфорт, всъщност тогава тръгва растежа. И най-важното е, че си се прибрала от самото събитие с приятели, с нова, нали, общност от мигостилисти, където можеш да се чувстваш споделена. Да. И, да се чувстваш на мястото си. Наистина хора, които имат сходен мироглед като твоя, за мен е много важно, защото важно е да има хора, които търсят развитие и които търсят... Да се обграждаме с такива хора, за да може да вдигаме вибрацията, нивото си на професионализъм и въобще цялата индустрия. Индустрията, като цяло. Доста се развиваме и виждаме нови тенденции, които се прокрадват в професията и общо взето и на самото събитие ще има много интересни теми. Ще надявам се, ще научим нещо ново, клиентите да нямат търпение да им приложиме най-различни ефекти. И така, това беше всичко от нас. Много благодарим. Чао! Чакваме ви на Art Lash & Brow конгрес на 1 и 2 ноември в София, хотел Хаят.